Горите е много хубаво да знаеш къде ходиш, защото много лесно може да се изгубиш. Тук много лесно се губи представа за ориентир, ако не познаваш гората, така как е в мен. И аз загубих Дино. Не го виждам, не го чувам. Сега ще трябва да се потърся, ще трябва да се вика. Добро утро на всички, днес ще си ходя към Елена. Сега е 8:30 сутринта, днес трябва да отида на работа, ще работя само до обяд. След това ще отида, ще направя на плащ с един приятел и след това се тръгвам към Елена. Но първо трябва да хвана и да предаме тази маска. Вчера я рисувах вечерта, получи се доста добре. Както бях споменал в един от предните клипове, занимавам се и с рисуване на тези маски. Много са яки, японски. И зъбите и светите, естествено, в тъмното. Така че, отивам да предам маската, стягам багажа и заминавам на работа. Ще се видим после. Избутахме работния ден. Макар и само на половина. Бачка за обяд било много яко, че. Скарваш се малко, стоиш там, пиш на кафе с колегите, хапнеш на обяд, странно. Можеш всеки ден да е тъй, но не може. Търпи, днеска ден е по-специален. Отпачкаме до обяд, че се ходим на Елена, че се видим с приятели, това е яко. Сега, това, което правим, трябва да го правите и ви. Снимам докато карам, много съм тъп, знам, но трябва, налага се. И общо взето, сега отивам надолу към плажната алея. Първо ще взема моят човек, отидем, ще пием някакво друго кафенце, да стане 5 часа, ще си ходим към Елена. Много хубаво човек колата му да има климатик, защото в момента навънка даже не мога да видя. 31 градуса ми показва на таблото. Значи това реално температура ще е към 25, честно, понеже колата се е нагряла, ето, показва 31. И е доста горещо. И когато си имаш климатик е друго, защото вътре ти е хладно и ти е хубаво, духът си студенчко. Така ре, имах едно старо Peugeot преди години, което така и не можах да му оправя климатика. Сменях му климатичния радиатор, сменях му тръбички, които ми правяха проблем. Не можах да го покарам и няколко години се го карах без климатик. Даже не забравя един път, трябваше началото на септември да пътувам от Варна за Пловдив. Умрях от страшна жега, човек. Целият потен, лепна, не мога да стигна до Пловдив, пак там знаете колко е горещо. И пристигам там и там е още по-горещо, направо ужас. Ама така е, всяко нещо с времето. Изтърпях се времето и изкупих кола, която и работи вече климатика, нали? Замислите, реално климатик не е нещо, кой знае какво. Колите, всичките, дори старите коли си имат нормален климатик, но аз тогава нямах. И ми се наложи да карам без климатик толкова време. Затова сега на тая кола, макар и да е старичка, тя е 2006 година. И няма кой знае какви екстри, оценявам факта, че има климатик. Заради това трябва да се радваме на това, което имаме, на малките работи. Все пак, който се е изкарал, си го е заработил, си го прави за него и трябва да се горд с неговите си успехи. Аз това, когато си купех тая кола, не аз изключително доволен, че си купех малко по-съвременна кола от старата ми, по-удобно с 4 врати, с работещ климатик. Ето, примерно, човека си кара BMW, хубаво ново BMW 530-ка. Трябва да се стремим да караме по-хубави коли, естествено, и да имаме повече неща, но не трябва да завиждаме на хората за това, което има, защото никой не знаеш как се го е изкарал общо сето си. Така че, бъдете благодарни, радвайте се за това, което сте изкарали, стремете се да изкарвате повече, да си купувате по-яки неща, да постигате повече неща, но не завиждайте на другите, защото, както казах, не знаеш никой каква цена е платил, да има дадено нещо. Един са приобличим. За нашите магнитчи от Холандия има, знаеш ли трябвата? Това е голяма работа. За честа специални малко. Муцуто, Преслав ми, като бях в Холандия, ми пише. И вика, такова, вика, какво правиш там, нали, ели, какво си? И аз му викам, една разходка съм, защото такова. И он екъм принеси ми кажа един магнит. И аз ми кажа на Амстердам, нали? И гледам един магнит на едни хуй. И му завис. Зима. Ючи да си има. Ако е отварачка, още хубаво. Да, така. Добро утро вече от Елена. Вчера не можа да снимам много, понеже исках да се видя с приятели и с нашите, така че директно тази сутрин от Елена на другия ден.
снимам. Тук е страшно яко, страшно зелено. Може да видите колко цветя има, колко растителност. Направо страшно. Направо много е яко. Сега наспах се тази сутрин много добре. Пих едно кафе и сега с един приятел ще вървим, познайте къде. За гъби. Вчера така тежко приядох, че още ми е тежко на стомаха. Мога да гледам сутринта от туалетната и въпреки всичко продължавам да ям. Защото гадна лакомия, не заради друго. Не че ми се един, съм гладен лакомия, защото е вкусно и яко. Значи освен че изядох някакво банички, сега ще изядам една палачинка с шоколад, защото съм мръсна свиня. Добре ли да заведа при най-големия? Мило, какво бреш? Какво? Какво бреш? Какво бреш, бари? А? Какво бреш? Какъв си хубавец ти? А? Какъв си хубавец? Ще разходя по-късно, ще разходя. Айде. Марата снимам докато се преоблича, бе. Няма, бе, няма. Ние сме едни наркомани в гората с нож обаче. Като Стоян Колев. Много хубаво. Заваля на времето. Там да следиш шоколата, да заваля. Ама нищо. Ще наберем гъбите. Нали тъй, а? Оооо. Опа. Първата намерена. Опа. Много хубаво да се намираш гъби. Открихме сезона, докато напълним чанците. Знаете колко е яко в гората, в момента вали. Вали, но не съм се чува. Гората колко е гъста, изобщо не ни мокри. Много е яко. Така че, дори дъжда не е проблем, пък е на мокри времето. Топло, всичко е точно. Горите е много хубаво да знаеш къде ходиш, защото много лесно може да се изгубиш. Тук много се... Много лесно се губи представа за ориентир, ако не познаваш гората, така как е мен. И аз загубих Дино. Не го виждам, не го чувам. Сега ще трябва да се потърся, ще трябва да се вика. Напълни ли турбата? Напълни ли викам турбата? Сега е, че аз тук намерих. Много е важно гъбката да се реже, да може после да изникне пак също. На същото място. 5 минути гъба не съм намирал, за няма да се предснявам. Ей ги, тук е сега. Са събрали. Хоп! Кое е хубавото на това, се обикаляш в гората за гъби. Супер не ангажираш, просто се разхождаш и биваш малко повече на штрига и видиш някоя гъбка. Дивно, тишина, в кой се оставаш на саме с мислите, в кой се си въздух, правиш крачки, движения, спортуваш. И усещаш едно страхотно задоволство, когато намериш гъба. В принцип гъбите не ги ям. Не ми харесва много, ползвам ги само като сушение за подправка, но ми е страшно удоволствие да намеря някакъв. Дидо не съм го виждал сигурно 20 минути, не съм го чул. Трябва да го проверя. Ей! Не, явно е доста далеч. Ще не са хубави работи. Ооо, е това чакай. На едно място да намеря няколко хубави едри манатарки, тук са 5 гъбки, от които нали 2-3 са сравнително по-едри, другите са по-малите. Писаме, пълно е с пайжни в тази гора, направо през две крачки, чисти от пайжни направо, ужас. Ама гората е така, нека да си ходиш по центъра в града. Тук има всичко, има пайжни, има камъни, има дървета, има клони, надрах се целия. Така е. Гледах на пътя, не? Чухме се с Дил, ще чакаме до колата, ще отидем да обходим гората отдолу, обаче сега бяхме на колата, да ще му фото колата. Ба, краската напълних една чанта и искам още. Набрахме гъбите. Да снимам. Ууа! Ева, класар. Чижа, не? Няма две пълни чанти, но добре е работа. Не се оплакваме.